Във връзка с появилата се в няколко медии информация по отношение на удостоверяването на съответствието на машините за гласуване по реда на изборния кодекс, бих искал да направя кратко изявление. То ще обхване ролята на Министерство на електронното управление в този процес. Най-напред да припомня, че съгласно изборния кодекс, министъра на електронното управление и Министерство на електронното управление осигуряват удостоверяването на съответствието на техническите устройства за машинно гласуване с изискванията на изборния кодекс. Втората задача, която изпълнява Министерство на електронното управление във връзка с изборите, е и обезпечаването на видеонаблюдението след края на изборния ден. Какво се случи до момента? На 9 октомври, чрез жребий със софтуерен генератор на случайен принцип, са изтеглени серийните номера на машините за гласуване, които ще преминат процеса за съответствие в рамките на тази годишната процедура. Изтеглени са общо 8 броя машини, номерата на 8 броя машини, за разлика от предходните избори, когато са били изтеглени 4 броя. На теглянето на серийните номера са присъствали представители на Българския институт за стандартизация, Българския институт по метрология, представители на политическите партии, както и журналисти. На 13 октомври беше утвърдена методиката за удостоверяване на съответствие на техническите устройства за машинно гласуване по отношение на изискванията на изборния кодекс. На 20 октомври експерти на Централната избирателна комисия в присъствието на представител на изпълнителя на обществената поръчка Сиева Норма са извършили в контролирана среда довереното изграждане на софтуера, който софтуер се инсталира на машините за гласуване на местния вод. В процеса са присъствали представители на 4 парламентарно представени партии. В рамките на този процес е генериран криптографски ключ, така наречения хеш-код, с който се подписва софтуера. Никакъв друг софтуер, който не е подписан с този ключ, не може да тръгне на машините за гласуване. Самият софтуер е заключен с ключ, който е генериран от паролите на 3 от членовете на Централната избирателна комисия от квотите на различни партии. Ключът се съхранява в Централната избирателна комисия на лаптоп в касата на самата комисия. Паролите на 3 членове са били въведени на място веднага след приключване на довереното изграждане, лично от всеки един от тях. Това гарантира, че на машините не може да се сложи произволен софтуер, който да променя резултатите. Получения софтуер е инсталиран на всички машини от изпълнителя на Централната избирателна комисия, като машините вече са разнесени по избирателните секции. След генериране на хеш-кода, той е публично показан на представителите на средствата за масово осведомяване. Този хеш-код е публично наличен в момента. На 23 октомври, в присъствието на експерти на Сиева Норма, представителите на регистрираните политически партии и коалиции са получили в защитена среда пълен достъп до изходния код на софтуера на машините за гласуване. Ръководителите на екипи от удостоверяващите институции са представили на представителите на партиите основните изводи от досегашната си дейност по процеса по удостоверяване на машините. Присъстващите са получили отговори на поставените въпроси, които са, разбира се, свързани с софтуера, който ще бъде използван на местните избори. След приключване на процедурата, всички използвани за прегледа на кода носители на информация са били надлежно унищожени. Процесът по удостоверяване на съответствието на доставения тип техническо устройство за машинно гласуване няма влияние върху изборния процес. Тук е мястото да се направи едно важно уточнение. Сигурността на настоящия вод се гарантира от следното. Машините на практика работят като принтери. Те отпечатват разписка, на която може да бъде видян гласа, който е подаден от всеки един гласоподавател. Впоследствие Общинската избирателна комисия и преди това Секционната избирателна комисия отчитат гласовете на база на подадените разписки. Това са фактите. И за пълнота на изложението, разбира се, искам да отбележа, че с моя заповед и предвид качествата и професионалните умения на моя заместник министър господин Михаил Стойнов, в рамките на месец септември, на 19 септември,
съм му възложил той да изпълнява всички права и задължения и правомощи на министъра на електронното управление във връзка с удостоверяването на типа машини. Именно поради това, че той притежава необходимите технически качества, професионални умения да извърши тази задача както трябва. Това, колеги, са фактите. Благодаря. Сега отиваме с заместник министър-председателя Мария Габриел към Народното събрание, където ще представим тази информация в рамките на председателския съвет. Това мога да кажа към момента. Благодаря.